90% от жените влизат в перименопаузата и менопаузата с реални, често тежки симптоми, които ги отвеждат до лекар. Не защото не се грижат за себе си, а защото започват да се случват промени в телата им, за които повечето от тях дори не знаят, че са свързани с този етап от живота. Много от тези симптоми остават неразпознати, а понякога и подценени от медицинска гледна точка. Така жените често излизат от кабинетите объркани, с различни диагнози, но без истинско обяснение какво реално се случва с тях. И точно за това толкова много жени преминават през перименопаузата и менопаузата уморени, объркани и неразбрани от системата, от околните, а понякога дори от самите себе си. Пътешествието на жената през менопаузата преминава през 3 етапа. Перименопауза, менопауза и постменопауза. Накратко. Менопаузата не е период. То е само един ден, конкретен ден в календара, който отбелязва, че са изминали 12 последователни месеца от последния менструален цикъл. Всичко преди този период се нарича перименопауза, фаза, която може да продължи между 7 до 10 години и в която обикновено се появяват най-много симптоми. Всичко след този ден е постменопауза. Периодът, който е до края на живота ни. Симптомите в различните фази могат да бъдат сходни, но с различен интензитет. Както продължителността на всяка фаза, така и начинът, по който тя се преживява, са строго индивидуални. При някои жени перименопаузата може да започне още преди 40 годишна възраст, а при други в края на 40-те. Това не е грешка и не е изключение. Всичко зависи от яйчниковия резерв и от това колко бързо сме го изчерпали през годините. Влияние имат много фактори. Колко рано сме влезнали в пубертета, колко редовен е бил цикълът ни, колко деца имаме, дали сме кърмили. Освен тези генетични особености, огромна роля играят и начина на живот, нивото на стрес, храненето, пушенето и общия хормонален баланс. И тук идва един много важен момент. Познатите симптоми са само върхът на айсберга. Горещите вълни, нощното изпотяване и качването на килограми са само малка част от вече научно доказаните симптоми, които се появяват, когато половите ни хормони започнат да се изчерпат. Когато нивата на естроген започват да спадат, много жени забелязват, че настроенията им се променят, либидото им намалява, тялото им започва да усеща сухота не само вагинална, но и по кожата, бръчките и косата. С времето често се появяват проблеми с съня, трудно заспиване, събуждане посред нощ и невъзможност да заспим отново. Към това се добавят тревожност, вътрешно напрежение, депресивни състояния, които много жени не свързват с хормоналните промени, а търсят причината изцяло в себе си или в стрес. А истината е, че всички тези симптоми са чести спътници на перименопаузата, а не признак на слаб характер или психически проблеми. По-сериозните рискове са тези, за които рядко се говори. В този период голям процент от жените започват да развиват сърдечно-съдови проблеми и често се обръщат към лекар не заради хормоните, а заради високо кръвно налягане, за което им се изписват медикаменти. При други жени именно в този период се отключват автоимунни състояния или започват проблеми с щитовидната жлеза, без ясна връзка с настъпващите хормонални проблеми. Има и трети. Изключително сериозен риск е загубата на костна маса и развитието на остеопороза. Това е процес, който често протича тихо и незабелязано, без болка, без ясни симптоми, докато в един момент вече е в напреднал етап. И тук, слава Богу, идва добрата новина. Голям процент от тези симптоми могат да бъдат повлияни по напълно натурален начин, чрез промени в ежедневните ни навици.
Начинът, по който се храним, колко се движим, дали пушим, колко захар и алкохол присъстват в живота ни. Всичко това има реално значение и може осезаемо да подобри начинът, по който се чувстваме. Но има и една важна истина, за която трябва да се говори честно. Половите ни хормони постепенно изчезват. И ние навлизаме в нов, нерепродуктивен етап от живота ни. В този период здравословният начин на живот става изключително важен, но понякога просто не е достатъчен, за да овладее всички симптоми. И точно тук последните световни проучвания и новите медицински разработки показват нещо много ясно. При огромен процент от жените, единственото реално облегчение и истинското връщане към себе си идва единствено с хормонално-заместителна терапия. Лично аз все още не съм я тествала, но ако моите симптоми излязат извън контрол, без колебание бих потърсил специалист, който да ми я назначи. Защото не е нужно да страдаме. Не е нужно да се отказваме от качеството си на живот. И не е нужно да приемаме умората, раздразнителността и качените килограми като нормални и неизбежни. Нека се информираме, момичета, преди да се примирим. Нека не заменяме хубавия и спокоен живот с една изморена, изнервена и напълняла версия на себе си, която просто се отказала.